Нови вини. Нови вини! Добър среден от мен, Хуанита Педравец. Добър среден от мен, Хуан Инглес. Вие сте за следната емисия на... Нови вини! Не. Е международен празник в цял свят. Ще ви запознаем. Ще ви запознаем с най-важното ви деня. Вчера погащите не бяха откраднати. И днес е ден на финансовата криза. Вчера погащите, нали, баба бяха откраднати. Писателите и туристи работят по случая. Писателите са детективи, драги зрители. Не са туристи. Кое е наред? Динозавър кацна на луната с индиктифлактор за перфундация на пощремболни шабортолейки. И откраднал знамето на щатите заедно с ъбчетата. Ах, тези злобни същества. Много лошо. Русия обаче е щастлива и празнува с дарадъмбалите и обяви този ден за национален празник на пространствения времеви континуум. Цигарите в България станаха ефтини. Тоест, безплатни. Жалко, че вече никой не пуши. Оказва се, че най-важният вредител за това, че никой не пуши, са некачественият тютюн от Румъния, както и шопското население в София. Гнусен мазен гаден червей атакува Microsoft. Дами и господа, точно. Добре, че бяха както си. Извинете, драги зрители. Както сте за по-късно. Те в момента си почиват. Става въпрос за троянци. Добре, че бяха троянците, които успяха да спасят положение. Аз трябва да ви кажа една много сложна дума, Хуан. И за това ще се опитам да я пронеса много бавно. Тя е много добра в лингвистичната Учените от кръгови ауспуси с краткотрайни и устойчиви сърчове установиха от какво са причинени големите земетресения на Земята и в Япония в наши дни. Те са причинени от прекаленото хранене на всеки един човек заради финансовата криза. Всеки се мъчи да се набави заплати. Но така той причинява земетресения. Точно така. Много ти благодаря, Хуанита. И аз много ти благодаря, Око. Защо Око? Моля, заповядайте отново с нашата нова спортна емисия. Спиртна подвижна емисия. Благодарим ви предварително. Татрека.